You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. Така, But it ain't about how да hard не you решти hit. на мене It's about how Коругей. hard you can get hit and Мисли, keep че съм moving те forward. How much you забравил. can take and Гледам keep те. moving forward. That's how winning is done. Чира те. Дори в моментите си мръсни, аз винаги помня едно, че съм избран отгоре за мисията моя, да е жена ти. Докато ти си на работа, бе, гей, спомни си, че Кору ми 20 сантиметра, а жена ти ми го лапа като подметка. За те бе, брачет ми метката днес, защото е жена ти на